هستی پی فوتبالیستی اوت پودراستوشتی دو اسنوен состав и велики фенове. Днес е един от щастливите ми дни, може би един от най-щастливите ми дни в живота, защото успях да реализирам една мечта, с която разбира се бях захранен в момента, в който поех тежката задача да подпомогна развитието и оцеляването на Ботев. Затова бих могъл да кажа, че развитието от голата поляна в Матево до това бижу наистина в някаква степен символизира развитието на Ботев в последните 2,5 години. Този прекрасен резултат нямаше да бъде възможен без доверието на община Пловдив, за което благодаря. Убеден съм, че ще докажем правотата си и решителността си чрез изграждането на новия стадион. Аз обещах да направим това вместо за 3, за 2 години. Вярвам, че с тази основа Ботев не просто ще бъде най-добрия в България, а ще може успешно да се конкурира на европейското поле. Затова пожелавам най-напред на футболистите, на треньорското ръководство, вяра, сили, себераздаване и себеотдаване, за да можем наистина да удовлетворим високите изисквания на тази най-прекрасна публика в България. Благодаря ви! И да ви честито!